Не, не. Сега ще поговорим за файлоли. И следващата лекция ще ни бъде още малко файлоли, предполагам, че няма да успеем да свършим днес и тунели. Така, първо да сведем какво е файлоли, какво е пакет филтър, стейтфул, тези неща. След това вече разгледаме някакви по-интересни тактики. Да? Дали можем просто да поговорим върху това домашно, което се сложи на сайта? Да видим за кога, дали за... Мисля, дали за тази седмица ли ще бъде, дали е минало? Ами, айде да го направим накрая. Защото другите може да интересува за това, не за... Добре, но накрая. Така, много важното нещо за файла, колкото много не го разбира това нещо. Зависимост къде го сложите е различно нещо. Но реално прави едно и също и то е логика за пропускане на пакети. Т.е. да дефинирате някаква логика, някакви правила за да пропуснете един пакет навътре или навън. И в зависимост от това къде го сложите, може да се нарича по различен начин. Така, важната работа на файлова е да защитите вашата машина от интернет, но за мен е по-важната работа е да защитите интернет от вас. Противно на разбирането за файла, което е мене ме атакуват, аз се защитавам с него, проблемът е, че на вашия компютър вие се работите съвсем спокойничко, посещавате си подно сайтчето, сваляте си някакъв малър, ставате спам бот и вашия компютър почва да фърля конекции до навсякъде. Еми, не е хубаво. И за да бъдем честни, единствената операционна система, дето го прави малко по-смислено, е Windows, като се активирате Windows Firewall, за всеки application, дето иска да направи някакъв network connection, ви пита. Обаче това го прави супер досаден, което повечето хора го дизейбълват автоматично, за да се ползва. Съответно, да, повечето машини не защитават интернет от себе си. И повечето юзери са така неблагосклонни да направят, да вземат това решение да сложат файло, дето всеки път трябва да питаш, да те пита, когато се опиташ да направиш едно ново connection. Така, важното нещо на файло е, че нарушава end-to-end принципа, т.е. данните ви не са просто ротирани или просто с свича предадени на друг код, а те биват инспектирани от това файло и той може да ги променя. Докато при ротирането вие реално имате само смяна на Ethernet фреймовете, което не променя данните на апликейшена, то файло може да промени данните на апликейшена вътре без никакъв проблем. Файло обикновено го имплементирате на вашия си компютър или на вашия сървър или го слагате на някой рутер. Когато го сложите на рутер, обикновено имате едно нещо, което се нарича демилитаризирана зона, ДМЗ, в което тази зона има директен достъп интернет към нея и тази зона има, към нея има достъп и от вашия офис. Но идеята на тази демилитаризирана зона е, че за там нямате файло. Всичко отива през интернет до там. Минава през файлове, но нямате логика, която да филтрира трафика за към нея. Това е важната част да знаете. Така, как изглеждат нещата, имате си... Файлове може да бъде сложен преди от... Ето и тук е така. Може както е на картинката да е сложен запита. Може да бъде на самия хост, ето тук е така. Това са различни места, където може да сложите файлове. Така. Как изглеждат нещата? Имате някакви конекции, имате някакви пакетчета с конекции и файло може да, да гледа в тези конекции. Файло реално може да гледа навсякъде в пакета ви. Може да гледате Destination MAC адрес, Source MAC адрес, Ethernet Type, всичките тия поленца от IP може да гледате, може да гледате какво сме избрали TCP, съответно виждате в TCP header. Това, което рядко гледа файло е дейтата. По простата причина, че там нямате ясно дефинирана структура и това изисква много повече процесинг. Докато за другите имате някаква ясно дефинирана структура, за дейтата нямате. Тези файлове, които разглеждат дейтата, се наричат Layer 7 файлове и след това ще ги видим, има още няколко наименования за тях. В файло обикновено може да кажете, примерно, не искам от source address еди кой си да получавам трафик. Съответно, когато това пакетче, което е от този source address, ние отваряме IP header, виждаме source address, мачваме го спрямо нашата логика, нашия ру и дропваме този пакет. Най-просто показвам. Активирането на файла не спира вируси.
Не, това не е Холивуд. Той спира само неща, които са описани, неща, които можете да видите тук. Ако можете да спрете вирус базирано на някои от тези поленца тук или комбинация, каквато и да е от тези поленца, да, може да спрете вирус. Но 99,99 и не знам си колко процента, това не е казуса за вируси. Не, нищо общо. Някакви въпроси? Добре. Имате Layer 2 firewall, което ви филтрира реално Ethernet, Wi-Fi фреймовете. Това, което може да филтрирате на Layer 2. На Layer 3 очевидно филтрираме IPv4, IPv6. Има файлволи като Windows-кия, които могат допълнително да филтрират неща като NetBIO и IPX. И това са протоколи, които ги има. Не че се ползват много, но ги има. На Layer 4 са ви вече допълнителните неща като TCP, UDP, да кажем SNP, въпреки че това е последата, както казахме, между Layer 3 и 4. Layer 7 са ви Deep Packet Inspection Firewall или Application Layer Gateway. Layer 7 обикновено се интернетира като някакъв Application в User Space, където ще свърши по-добра работа. Но понякога, има в Linux и в BSD има модули за файловете, които поддържат класно нещо да се случва в кърнала. Разбирайте, Layer 7 филтеринга е най-тежкото нещо, което може да накарате файлова да прави. Опитвайте се да бягате от това нещо. Опитвайте се да използвате някои от тези филдове преди да стигнете до това. Аз трябва да проверя дали има един какъв си стринг в дейтата. Това е най-тежкото нещо, което може да накарате файлово да прави за вас. Така, секунда. Layer 2 файловете могат да бъдат наричани MAC filtering. Това е много често срещано. Съответно, като си говорихме за свичовете, там имахме access листи, които правят това MAC filtering. Съответно, те правят файлово. Имате app filtering, когато това ви е на Layer 2 и 1.5. които може да слагате, които са реално да филтрирате от протокола. Когато филтрирате ICMP вече, тъй като имате IP, това вече ви е в Layer 3.4. След това имате на Layer 3, точно може да направите и Castle Bus Path Forwarding, което ви е Impact Protection, който може да имплементирате с Firewalls. Специално за URPF, в зависимост какъв девайс имате, има девайси, които ви имплементират в рутинг енджина си, а не като файлвол. Тоест, това е опция на рутинг енджина, а не на файлвол. Имайте го предвид. Така, продължаваме нататък. Packet filter. Вече имате допълнителни неща на Layer 4. Може да филтрирате портовете, опциите, TCP, UDP пакетите. Информацията, която се пренася вътре в пакет на интернешно нещо, което може да направите с Layer 7 Firewall. Няма да търсите за някакъв стринг от бета, която имате вътре. И допълнително нещо, което файловете може да правят, което се използва супер много, най-вече от Windows файлова и доста по-рядко от Linux и BSD файловете. Това са апликейшъна, който получава или изпраща дейтата, като в повечето случаи е този, който изпраща дейтата. User ID-то, което получава дейтата, часа, когато е пристигнал пакета и допълнителни неща, като да имплементирате този адрес, дето ни изпраща в момента пакетите, да го авторизирате през външен сервис като Radius. Не го правите за всяко едно пакетче, очевидно кеширате информацията, обаче за всяко първо пакетче от съответните адреси правяте информацията в Radius, т.е. в външен User Space Service. Така, тази картинка няколко пъти я повтарям, поради простата причина, че всяко едно от тия поленца, което имаме, може да бъде използвано за филтриране на файлове. Защо това е важно? Защото когато ви правят атаки, на нас ми правят горе-долу по една-две на седмица DOS и DOS атаки, които са малки, някъде от порядъка на 10-20 гигабита, не нещо голямо. Обаче тия атаки, ако ги погледнете, когато ги пристигат при вас, ще забележите, че много от атаките имат повторяеми неща. Например, TTL има еднакъв.
Малко е странно да имаш DDoS, т.е. да ти идват от всякъде от интернет пакетчета и всичките пакетчета да стигат при тея с еднакъв CTL. Това веднага трябва да ви наостри очите и да ви каже, това е DDoS, но най-вероятно са спуфени пакети. Защото идват от една и съща собствена дестинация, т.е. по един същ път минават и еднакъв брой им се декризват на TTL. Това като го видите, можете реално да си напишете rule, който казва, искам всички пакети, които са с точно такъв TTL, да се дропят. Ще дропите очевидно и валиден трафик, обаче дропите и много по-голямата част е валиден трафик, разбирате? Да. Ако, както вие примерно имате доста често атаки, и ако добавяме такива правила за TTL, много е лесно да добавяме прекалено много правила за TTL и доста валидни пакети да. Идеята е, когато използвате, ако се фокусираме само върху protection срещу атаки, не, само върху това, а не върху нормалния юзич на сървъра, нормалната работа, ти активираш, ти пишеш тия правила само за момента на атаката, в момента в който атаката спре, т.е. каунтъра на този ти филтър спре да се увеличава, махаш филтъра. И това е идеята. Не? Това не е да го сложиш едно правило и да го забравиш. Повечето хора така използват файлова, това е грешен начин, защото точно това, което ти казваш, ще се случи в един момент от времето, вече няма да има валидни TTL, които да не си мачна в файлова. Освен това, обаче, трябва да разберете, че не е смислено да се пише файлово правило само с една опция в себе си, примерно файлови TTL. По-смислено е да разгледате внимателно атаката, да видите какви са общите неща. Освен TTL, обикновено има неща, като IP ID-то е еднакво. Сега се замисляме върху това, което говорих в предните лекции. IP ID-то трябва да се избира рандом за всеки connection, който започва. Sequence номерата трябва да са рандом за всеки connection, който започва. Ама всяко едно рандом число изисква време, за да се генерира това рандом число. Нямате толкова много рандом мес. И по тази причина, ако искате да направите по-ефективна и бърза и тъпа атака, просто казвате IP ID-то ми ще бъде 215, sequence номера, с който ще почвам, ще ми бъде 1000 и почваме атаката. Съответно, изведнъж атаката, когато е генерирана от един софтуер, който е тъпо написан, а повечето са тъпо написани, не се шегувам, наистина повечето софтуер, който е за атакуване, е тъп. И това, което получавате е TTL еднакъв, IP ID еднакво, sequence номер еднакъв, или някаква комбинация на тия неща. И тогава, като напишете един рул такъв, много е трудно това рул да мачне валиден трафик. Валидният трафик ще бъде един connection, той ще рефрешне веднъж браузъра и всичко бъде наред. Това е казусът, за който ви говоря. Съответно, когато направите source port, command number, различни флагове, особено тъпо е да получавате син пакет с urgent flag, дигнат в него. Започва connection с urgent flag. Неомично е. Някои хора, аз съм виждал такива хора, правят всичките невалидни комбинации в файлове си като рулове и слагат да минават преди всичките останали рулове. Ама в 90% от случаите няма да получите такъв трафик, защото RFC-то ви казва, че не работим така. Не. Само по време на атака ще получавате такъв трафик. Ако не получавате постоянно атаки, тия рулове почти някой няма да мачват. Обаче това, което се случва е, ще върна най-картинка в началото, когато го показах за процесинг на пакета, в най-картинка не беше споменат файлова. А файлова, ако сложите ни 10 000 правила, това означава 10 000 реда, през които ще мине един пакет. Този пакет има и тия данни всичките. Всичките тия данни ще трябва да минат за всеки един рул. В единия рул ще имате SourceForge. Другия рул ще имате SourceFS, третия ще имате TTL, четвъртия ще имате ID и така нататък. Всякакви неща ще имате. Много неща се получават. 10 000 реда се тръвесват бавно. Това са много CPU ресурси, които трябва да са... CPU-то трябва да обработи много такива редове с данни. И това ще забави изключително много трафика. Съответно, вие искате да си държите файлово руловете, възможно най-малко. Това е важно, за да може пакета да не се бави във вашия файл. Ако това ви е на рутер, това няма да ви забави пакета, за да излезе от рутера и да отиде нататък. Ако това ви е на хост машината, това няма да забави пакета да стигне до сервиса, който е отзад, т.е. на мейл сервера, за да си получите имейл. Разбирате ли? Тоест, лоша практика е да генерирате файлове с много рулове. Плюс това, самото инсъртване и апдейтване на тия рулове в файлорите, без значение на каква операционна система сте,
е изключително тежка и бавна операция, която се случва на едно CPU. Т.е. не може да бъде направена между повече CPU-та, защото иначе ще локнете всичките CPU-та за нищо. Така, къде може да си сложите очевидно файлова на машината, някъде в мрежата на рутера или на Switch? Може да имате файлова на Wi-Fi, тук не е написано на Wi-Fi рутерчето, може да имате също файлова. Сега, по-интересното е на всяко едно място, къде може да го сложите. На вашия хост, вие може да сложите руловете да са само на incoming интерфейса ви, но не и на outgoing интерфейса. На вашата машина може да имате две LAN карти, на едната да получавате трафика, на другата да не иска да излиза трафика. А може да имате и само една LAN карта и да използвате само incoming трафика да бъде филтриран, което е в 90% от случаите това се прави на хостовете. След това имате на outgoing-а, когато изпращате нещо от вашата машина. И по-интересното нещо е, че може да направите файлово само за един application. Тоест, цялата ви машина няма файлово, само е тази програма, като я пуснете, задължително има файлово. Да не се вързва до някъде. Смешно ти, обаче, ако пуснеш програмка, която ти не познаваш, би било изключително яко да я направиш така, че тя не може да се вържи към интернет. Не искаш ли да трябваш целия интернет на машината, защото в момента тестваш някакво байнер да се свали от интернет, да кажем пакет стол. Аз на тях никой няма да им вярвам. Това го пускам винаги в отделна виртуалка, за да съм сигурен, че няма да направи нещо, което не искам да правя по принцип на моята машина. И особено, примерно, аз като си купя нов девайс тип умна кружка, тип някакво нещо, дето ми управлява парното, някакви такива неща, повечето хора ги взимат, вързват ги директно в мрежата си и когато си направи девайса, нали? Съответно девайса да се вързва към Китай, да пътува какво има в вашата мрежа, някакъв IP адреса, кога сте си говори, всякакви такива неща, вие си мислите, че то просто си говори с команд сервер, говори си, ама да пътува много дейта за вас. Аз такива неща не правя. Ако мога и апликейшените да ги изолират, и това го правя, което не е никакъв проблем да се направи точно. Т.е. вие правите това, примерно, които са, може да се само до един войс. И как знаете, IP-то на сервера и кои са малитните за този, за това IoT девайс? Ами, аз го пускам, преди да го пусна, пускам TCP dump на интерфейса му. И интерфейса му е отделен, няма интернет в този VLAN, който е. Пускам го, пускам му DHCP да си вземе IP адрес, аз му знам неговия девайс вкъщи, му знам IP адреса и си пускам TCP dump да му гледам, аз съм рутера на този девайс, така или иначе, да гледам на къде иска да се върши. И си записвам и проверявам кой има в TCP трафика. След това, ако реша, че искам да го пусна за към интернет, му лавам едното IP към където иска да се върши. Примерно, първото нещо е DNS винаги, да си намери IP адреса на отсещата страна. Пускам му DNS-а. Обаче проверявам DNS-а, но винаги го пускам, имам си едно DNS прокси, което единствено дава валидни DNS реквести, а не DNS traversal. Съответно, без никакъв допълнителен payload вътре в пакетите. Връщам му неговия IP адрес, след което му алавам неговия control server. Правим един connection, виждам какво се раздават, ако ми харесва, окей, ако не ми харесва, съжалявам, не го пускам. Ако прави SSL, се опитвам да направя SSL скрипа. Ако не го слуша SSL скрипа, просто го шатдаун, махам файла на руловете и го оставям без интернет и това е. Вкъщи девайси, които не мога да не знам какво правят, няма. Не може да има. Вкъщите ми си имат отделен VLAN. На свичовете, това, което може да направите, access history на рутата на Outbound Cold, на сам на VLAN. Интересното нещо е, че повечето пълни свичове в момента ви позволяват да правите освен Layer 2 и Layer 3 файлове, което е много яко, защото вече може да си направите по-advanced filter директно в свича. Не го препоръчвам, по простата причина, че всички забравят, че са го направили на свича и после се чудят не защо това трафик е като го сложиш на друга под пък към да. Почват вече да си мислят, че свича е щупен. По простата причина, че ако не сте конфигурирали свичове, ще ви обясня каква е ситуацията. Обикновено хората правят show IP нещичко си, но не се сещат, че може да имат файлово и докато се сетят за това файлово, предпочитат 5-6 пъти show help-а, за да сетят, че има и файлово на този switch, а пък ако се направи access листи, обикновено като се забравя на тия access листи, show access list е нещо, което е един час в дебъга, един час по-късно се сеща човека за него.
Така че файлът обикновено не го правя. Свичовете на свичовете най-много Access List. Но се случва, ако сте решили да го направите така, примерно за някакво публично учреждение, искате да си направите файлът на свича, но тогава да правите файлът на рутера, защото сте си направили свича да ви прави цялата работа. Съответно същото нещо и на рутера, само че единствената разлика тук е, че имате forwarding. Тоест рутера самия, той може да получава той трафик, разбирайте BGP протокол, OSPF, RIP, някакви такива неща, или той да изпраща трафика, например да се синхронизира с часовник NTP, DNS, BGP съответно и OSPF и така нататък. Но основната му работа на рутера е forwarding. Когато форвардва, хората не разбират, че реално рутера не е получателя на трафика. Т.е. в destination на IP пакета не пише рутера IP, това пише на някои от неговите клиенти обикновено. С изключение на ситуацията, когато говорим за Network Address Translation, за което ще говорим след малко. И хората не се усещат какво да напишат като source destination обикновено и source port и destination port, малко се бъркат в форвардинг рулове. Така че там трябва да се внимава малко повече. Някакви въпроси до тук? Добре. Разликата между stateful и stateless файлове. Stateless файловете изобщо не ги интересува какъв протокол минава през тях. Дали протокола е TCP или UDP, за тях е напълно еднакъв. Поради простата причина, че рула изглежда така. Приеми всичкият трафик, който е с destination port, с протокол UDP и destination port 53. Всяко едно пакетче не ни интересува какво е вътре в него. Абсолютно същото нещо, същия рул, само че не е UDP, а не е TCP. Не гледаме connection-а, дали е отворен, дали е в thin state, в time-weight state, изобщо не знаем connection-а в какъв state. Не гледаме флаговете, дали са SYN, SYNARC и така нататък. Няма значение какъв е пакета, ние ще го фолвам нататък към под 53, защото под 53 сме казали, че трябва да бъде отворен. Което означава, че всички видове пакети ще отидат. Stateful файлове е малко по-различно. Той пази информация за stateful протоколите тип TCP и SCTP. Или DCCP също може да има някакъв state, който пази. И съответно при stateful протоколите се оказва следното нещо, че вие знаете дали е завършен този freeway handshake на този TCP connection. И само ако е завършен, пускате следващите пакети. Ако до пакети, които са преди да е установен freeway handshake, вие знаете, че нямате connection в таблицата за този протокол и съответно за този connection и съответно не правите нищо, дропвате пакета. Не го фолвате. Сега е много важно. Stateful файловете не гледат само стейта на stateful протоколите. Тоест, TCP има стейт, поред тази причина ви го обяснявам с TCP. Обаче, може да имате и следното нещо. Файлът ви може да бъде stateful и да имате машина в Network 2, която изпраща request към DNS request към 1.1.1.1 Cloudflare DNS. Това е request на върха и имате на това рутер по средата, където ни TCP session в момента, имате файлът. Тук в файлът ви казва всичко, което идва от дясната страна, мога да опусна наляво, няма филтър. Всичко, което идва от лявата страна към дясната страна, има филтър и минавате всичката ми рулове. Филтърът, който имаме тук е така е, има едно нещо в IP table, се казва Related Connection. Тоест, тъй като е излязъл пакет с request към 1.1.1, което отива към Network 1, в Connection table тук се записва, че от source IP на машина, която се намира в Network 2, е излязъл пакет с Destination IP 1.1.1, с Destination Port 53, с Source IP на тази машина от Network 2 и Source Port, къвто там е избран на тази машина. Те четири неща тук са ни записани в Connection IP тук и когато се връща reply за това, въпреки че UDP не е Connection Oriented Protocol, ние проверяваме Connection Table, имаме ли, очакваме ли пакет от Source IP 1.1.1. SourcePort 53, към Destination IP, IP-то на машината вътре в нашата мрежа, към Destination Port, от който е изпратен пакета на тая машина в нашата мрежа. И като дойдат всичките тия неща при нас, чак тогава, като ги верифайде в Connection Table, чак тогава изпращане пакета навътре. Ако нямаме в Connection таблицата, не ни пука.
Дропинг и нататък. И така важи същото нещо и за ICMP и за UDP. Да? Можем да комбинираме двата подхода. Тоест първо да пуснем stateless, защото по-бързо ще можем да махнем група пакети, да кажем, от атака. И след това да използваме по-адвансната да. Технология. Това е най-честият подход. Сега, stateful файловете са много лоши файлове. Обаче има някакви протоколи като FTP, които са още по-лоши. FTP-то ви пуска един контрол connection на под 21, през който вие се изплащате командчиките. И след това, като му кажете да, като му изпълните ретера командата, която е retrieve файл, той изплаща през контрол чанела на 21 под, от кой source под ще изпрати дейтата към машината от среща. Ама това под stateful firewall не знае за него. И съответно, когато да приемем, че network 2 изпраща на network 1 request за да се свали кой си файл, през TCP connection, който сме отворили на 21 под. След това, това, което се случва е, че от под 2021 от мрежа network 1 се изпраща нещо към network 2 на някакъв под отсреща. Този отсрещния под е бил логичният в connection на под 21. Обаче файлова не знае за този новия connection от 2021 под. Няма как да знае. Освен ако не прочете вътре в трафика, който е минал на под 21. И повечето файлова имат допълнителни хелпъри, които са апликейшени, които работят в kernel space обикновено, които знаят как да пасват user space протоколи като FTP в момента. И пасват го и виждат, че ще се създаде нов connection, който е related на първия от 21 и съответно въвеждат в connection table още един connection. Този, който се очаква да се случи. И защото вече това е изпратено. Така. Това, което може да разгледаме тук е какви варианти има на connection на stateful firewall. Идеята е, че всичко, което е невалиден пакет, ако се сложите само related firewall да приема related connection, то тогава, само ако connection е направен установен по коректния начин, ние ще го пуснем надолу. И сега тук тази стейт диаграма описва Active Close, Passive Close. Стандартното нещо, което ви показах с най-голямата картинка, която разглеждахме на SynthSys. Важното тук обаче е да разгледаме какви неща няма как да се случи. Вие да получите пакет, който да идва директно с ръсата и син флагва. Нелогично е. Ти като видиш само тия неща, знаеш, че няма смисъл да продължаваш да гледаш source port на destination port. Някои stateful firewall-и директно дропят всичко, което е невалиден пакет за connection-ите. Не само преглеждат connection pool-а си, т.е. connection таблицата си, а просто ако има нещо невалидно, независимо, че го има в connection таблицата, също го дропят. Означи невалидно смисъл за конекцията. Еми, невалиден е пакет, който идва само с идва с фин и пуш флаг, примерно. Не, фин и пуш има. Фин и ресет, примерно. Всеки друг флаг плюс ресет е невалидно нещо в TCP. Друго нещо, което може да сметне за невалидно, да е просто ако имаш UDP пакет, който получаваш, обаче не си направил UDP request от вътрешната мрежа. Т.е. както беше преди малко, network 1 и network 2. От network 2 не си направил request, а получаваш пакет UDP response за съответното нещо. Ами, тъй като нямаш connection entry в connection таблицата, той ще го дропи. И двете са невалидни неща. И нека да разгледаме, това е един единствен ред. Нещо, че е на няколко реда написано тук. Идеята беше просто да може да се чете по-лесно, но един ред от TCP connection таблицата на IP tables, т.е. Linux firewall. Виждате, че това е TCP протокола. Сега тук тия двете не ги помня, може би е 6 пакета или колко байта са минали, но не съм сигурен. Не, байтата ги имаме допълнителни пакетите, не помня кой е това. След това имате стейтъра, в който ви е connection-а, source адреса, destination адреса, source порта, от който е дошло, destination порта, колко пакета са минали до момента, колко байта са минали до момента. Сега, забележете, че това entry в
включва след това на обратно source, който е бил дестинацията, и destination, който е бил source. А това е за втората връзка? Да, това е на обратно. Това, което имаме. На обратно имаме 11.4 изпратени, е толкова. И това цялото нещо в момента е connection state в firewall е assured. Т.е. в момента го имаме това нещо и един application го използва в момента. Това е само един ред. Нека го погледнем и тука. Остават 11, да получим. Това са май колко са минали, нали? Това не е. Максимално. Не ме контрака. Знаеш колко ми сте изпратили към сега? Не, ти си отдава, да. Да. Колко да сме изпратили? Да. Колко да сме изпратили? Да. Колко сме изпратили? Да. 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 А предишно го? А! Да има. Първо има един сорс и един destination. Значи трябва да го имам някъде тук контрака. Ба! Ето нали, примерни номера, примерни редове. Тук виждаме повече UDP трафик. В случая това специално е към NTP-то, което работи на този сервер. Виждате IPv4, UDP, след това имате source-port-то, destination като source-port-то, destination-port-то, отвратната ситуация и същото нещо. Имате по много такива. И по много разбирайте WC-L. Този в случая в момента държи 23 000 connection, този сервер само, което е изключително ненатоварен сервер в момента. Така, имате много такива. Веднага трябва да се сетим, че имаме проблем с това нещо, че имаме таблица. Тая таблица не е безкрайна таблица и съответно, ако ние това, което може да направим е disp-syn-float. Disp-syn-float, който отваря много конекции. Да минем през, ако сме сложили нашия файл преди рутера или след рутера или на самия рутер, това, което се случи е, че ние можем да спрем конекшените, всички конекшени към определено IP отзад, зад това файл, като напълним connection track таблицата на файла. Не атакуваме, т.е. изглежда, че атакуваме веб-сървера, примерно отзаде, ама ние не атакуваме него. Ние спращаме много пакети, така че да създадем connection-и вътре в connection таблицата на файлова, на stateful файлова. Сега, атакуваме само файлова. Това е много важното нещо. Въпреки, че изглежда, че атакуваме реално това за него. Всъщност не може файлова да се усети, че това е атака, като няма респонс, няма активен трафик по-дълго време. То файлова се записва едно редче за connection.
този connection, както видяхме, може да бъде UDP. UDP-то може да има някакъв тайм-аут за този connection. Не може, а има. Освен това имаме за TCP-то повече тайм-аути и по-големи на всичко тогава. Има не трансмити, които могат да се случат, не, така че много интересна ситуация. Друга интересна ситуация е да оставите half-opened connection в connection tracker на firewall. Тоест, не, те са half-opened с info.db, извинявам се. Да оставите отворени connection в firewall, т.е. вие да установявате един connection, нищо не направите без този connection повече. След това установявате следващи пълните контрака. Контракът е на около милион конекции и вече ще почне да се бави доста. Колкото по-голяма е контрактарницата, толкова повече време отнема, за да се тръвъсне целият контракт. За да се провери дали вашето IP и вашия порт съществуват там. Съответно, можете да забавите обработката на пакети в firewall. Така, UDP-то няма state, обаче в UDP, в connection таблицата има state и той се записва точно за да можете да отговорите на този пакет. Така, други протоколи, които имат state са SCTP, DCP, ICMP, не точно, IGMP, да кажем, че имат някакъв state, окей. На което трябва да им се отговори, не е изпратено нещо, трябва да се отговори нещо обратно. Така, имаме helper или fix API за следните протоколи, FTP, SIP, е нещо, което се използва супер много в телефонията, PPTP и IRC за DCC частта, Direct Connection частта на IRC, не за самия IRC. За хората, които не знаят, това е интернет релей чат. Първите чатове. Някакви въпроси до тук? Как се защитаваме от това нещо? Как се защитаваме от кое? От файлово атаките, когато ми напълнят таблица. Ами, как се защитим самия файл да му се пълни таблицата? Няколко неща. Вариант едно. Първо, увеличаваме connection таблицата. И второ, намаляме таймаутите на таблицата. Същото нещо е като за защита от TCP. Намаляме бройката на ретраите, които трябва да държи, за която трябва да държи state таблицата. Таймаутите за държането на стейта вътре в тази таблица. Намаляме ги тия каунтери, тия стойности, за да може да държим по-бързо да изпразваме таблицата. Това е идеята. Сега, каквото и да правим, тая таблица ще се напълни. Тоест, ако е достатъчно персистент този атакуващ, аз мога с моя лаптоп да напълня на повечето файлболи connection таблицата. Ако е възможно, трябва да се направим очевидно stateless rule, за да може да не стигаме до създаване на connection. Едно от интересните неща, което повечето хора не се сеща, че могат да направят, е само за определен валиден трафик. Представете си, че този рутер рутира само едно нещо, примерно един VPN, което ви е един connection. Обаче вие може да го десъртнете, като натоварите firewall. Не е така. Това, което може да направите, е да направите stateless firewall или stateful rule само за този connection и всичко останало stateless да го дропите. За всичко останало кажете, не искам да го тракам. Тоест трябва да комбинирате stateless и stateful, за да може да се защитите обикновено от препълване на firewall. Но там, където държите stateful, трябва да е достатъчно голям firewall и да имате достатъчно голяма CPU. Важното нещо е, че повече от 100 гигабита на една машина трудно бихте филтрирали. Тествано съм пробвал това нещо. Дори не 100 гигабита, малко трудно е да имате и апликейшн на тази машина и файлово да направите на нея. Докъм 40-50 гигабита се ставят перфектно. Там нататък нещата стават много проблеми от гледна точка на забавяния, които се случват. Следващото нещо са Layer 7 файлоните. Реално, тук идеята е къде може да бъде това файло. Вариант е нови е това да бъде приемал някакво прокси. Тоест, това е ваша application, той иска да се вързи към google.com. Това, което се случва е, и тук е така по средата, имате друг application. Това прокси, знаете, чували сте, съм сигурен за проксита,
е сървър, application, който вие настроявате в настройките на браузъра си, през който всичките ви connection-и за уебсайта минават. Съответно, не браузъра ви се конектва към Google.com, а реално вие се вързвате към това прокси и то прави за вас connection-а навънка и ви дава на вас само дейтите. При което този application по средата вижда целият ви трафик, което е много важна част. Друго интересно нещо е, че ако това ви е браузъра, това може да ви е файлова, като под файл, разбирайте, това може да ви е един екстеншън на браузъра, като например Adblock, който реално прави Layer 7 файлволи, като проверява никакъв трафик, се опитвате да реквестите и блокира реквестите, които са за към сървъри на фирми, които се занимават с реклама. Логично, само че това ви е файло, гледат 7 файло, вътре в браузъра, който ви е екстеншън. Разбирате ли? Не само браузърите позволяват да имате подобни екстеншени, модулчета, които да бъдат файлоли. Има много за интерпретатори на някакви програмни езици, като например може да си направите файло модулче вътре в PHP интерпретатора, в OpenJDK, OpenJDM-а, в Rails, WebNFS, в Ruby интерпретатора, във всеки един интерпретативен език, можете да в неговия интерпретатор да се забиете модул, който да ви е файл, не, да казва, не може да се конектваш от тия репта, не може да се конектваш от тия сайта. Важното нещо е, че когато това са някакви модули от интерпретатора или екстеншени в апликейшена ви, тези неща имат full access до дейтата ви, преди тя да бъде криптирана. Преди? Преди, очевидно, това е екстеншън, който работи на браузъра ти. Когато ти пишеш, той има достъп до клавиатурата ти, той вижда цялата страница, която целия HTML. Той може да го процесне и го вижда в Clear Text. Затова е много весело, когато някой отиде и се нацъка някакви екстеншън от Google Store или от Mozilla Store, без да знае изобщо кой му е създател на това нещо, защото тия екстеншън могат да бъдат единствената е работа да бъде да сканира в HTML, има ли тук поленце за кредитна карта, expiration date и на CVV номер. И само тия неща, като ги види, да си ги изпраща само като ги види, да си ги сърва за известно време, примерно един два дни. И след това да ги изпраща на някой сърва, че в IRC, на някой клиент. Това е валиден казус. Тоест, ако решите да си слагате екстеншън, много внимавайте какво се слагате в application, защото това нещо вижда clear text преди encryption. Вижда всичко. Много интересно, че освен прокси, е тук е така, това освен прокси, се нарича Application Layer Firewall или може да го направите това по средата да бъде някакъв файл, който наистина не разбира от апликейшена ви много, обаче може да пацва дейтата ви базирана на някакви правила. Например, имаме ли готова стринг google.com в дейтата някъде. Това нещо, ако е некриптирана дейта, ще можете да го фильтрирате. Така, обикновено това, което последно ви разказах, се нарича Deep Packet Inspection. Както казах, това е най-тежкото нещо, което може да направите. Application Layer Gateway-те обикновено са ви някакви екстеншени или части вътре в програмния език. SOXY Proxy серверите са ви отделни апликейшени, които работят някъде. Да, в никакъв случай не го правете с IP Tables. Виждал съм прекалено много хора да си мислят, че това е окей. Това е изключително тежко и много бързо може да ви свърши ресурса. Ако някой се усети, че имате точно такъв рул, на Deep Packet Inspection рул с IP Tables Helper, който е за да погледнете дейтата вътре, ами може би с едно 50-60 хиляди пакета може да ви събори машината от интернет. Толкова лесно може да го счупите. Със сигурност тази част, Layer 7 файлволите, нарушава изцяло ентуентинцията, защото вие пипате по дейтите. Така, други интересни неща, които може да правите с файлвол, които много ме кефят, са модификация на TTL. Повечето доставчици в България, които познаваме, правят това нещо, което е да слагат TTL на едно след тях. Съответно, като пристигне, като им минава през техния рутер, той трябва да не само да стигне до вашата машина и повече, ако мине през още един рутер, рутерът ще го дропне, нали? Така, защото ще стане 0 и той ще изплати Time to Leave Exceeded пакет.
Съответно, вие оставате едно и ви запланират вие да имате рутер зад, зад тях. Обаче, когато ви дават примерно wireless рутер, че так се спомните, че такива неща или тон девайси, които са реално рутери, това, което правите, слагате TTL на две, то пада на едно на девайса, който влиза интернета при вас и след това вие като сте си у вас, не можете да си сложите допълнителен рутер. Не можете. На вашия си файл, като пристигне пакета на вашия рутер, слагате си файл с Mangling Crew, който казва TTL плюс едно. Ако искате да не ви виждат в ISP-то, слагате TTL минус едно на изхода, а на един кабинг слагате плюс едно. И така изглежда, че всичко е така както трябва. Тоест плюс едно и на изхода, не само на входа, а и на изхода, така че вашия рутер като рутира интегрис на TTL, ние го обучавате с едно и след едно дошло от вашата машина. Така е, това е с TTL. Това е нещо, което е безумно, е защита. Защита за лъйци, които не знаят какво е TTL. За тях това е, не може да се сложи до теб. И отидете при баба си, да, там казаха, че не може да се сложи до теб. Добре, вярваме. След това флаговете. Можете да направите някакви неща, например, като видите на пакет, който има urgent flag или push flag, можете да направите в файла, да го промените или махнете тия файла. Тоест, форматвате TCP пакета нататък, IP с TCP вътре, обаче в TCP хедъра сте сменили вече urgent и push флаговете са долу. И така елиминирате всички възможности някой да изпраща push и urgent флагове в TCP хедъра. Можете също, ако има urgent flag, да премахнете и pointer към urgent flag на дейтата там, да им сложите 0-0-0, да ми нулирате. IP опции, TCP опции, всичко, което имате като информация в хедъра, може да бъде променено. Най-интересни неща са, че вие може да променяте IP адреса, от който идва пакета, или destination, от който трябва да отиде. И отиваме на там, към натовете, ама преди натовете някакви въпроси до тук. Добре. НАТА не е файл. Не е файл. НАТА е Network Address Translation. Това е технология, която се имплементира в повечето случаи на файлорите, но много рутери я поддържат нейтивли вътре в себе си. НАТА е една отделна таблица от Connection Tracking таблицата. Като в Linux специално, това е комбинирано в една таблица. А в рутерите, това са отделна таблица, където се държи тази информация. Идеята е, че имаме в интернет, в IPv4, имаме едни адреси от RFC 1918, сещате се 10.0.0.8, 192.168, 172.16 и така нататък мрежите. Тези IP-та ви казах, че не трябва да се адаптират в интернет. И рутерите би трябвало да имат правила за тях. Поне ISP-тата имат правила да не адаптират към интернет тези мрежи. Това е много хубаво, обаче вие вкъщи, вашия рутер ви дава IP 192.168 нещо си. За да може да достъпите интернет, това, което се случва е, че Network Address Translation таблицата има информация за всеки един connection, който вие правите на рутер към интернет, от кое IP вътре във вашата мрежа е направен connection, от кой source port, към кой destination IP адрес, към кой destination port. И следващото нещо, което имаме там е с какъв IP адрес съм променил source-а и с какъв port адрес съм променил source port-а да ги изпратя на друг. И когато от интернет пристигне адрес към пакет за към този connection, за към нашото IP, ние виждаме реално destination адреса и destination port-а и ги мачваме с тези, които са подменените и след това създаваме нов пакет, който има същите данни, които са пристигнали от интернет, но вече destination IP адреса му е това, което ни е вътрешното IP 192.168 и порта, към който трябва да отиде това нещо. С малко дори малко по-интересно е разписано. Така, това, което ми обясних, се нарича соцна. Променяме соцна. Представете се, че искате да направите следното нещо. На рутера ви пристига някакъв пакет. Той е за IP адрес, еди кой си, например, втория IP адрес от вашата мрежа. Точка 2. Обаче, това идва на... Това е с протокол TCP, вътре, destination port, да кажем 443.
И вие само за под 4.4.3 искате да смените дестинацията на тя към някакъв сървър, който е вътре във вашата мрежа, който се намира на IP192.168.0.15. Това, което правите в този IP пакет, променяте дестинацията от вашето IP.2 на 192.168.0.15 и вмачвате само ако е под 4.4.3 дестинацията. И така написате destination адреса и го изпращате във вътрешната мрежа. Това се нарича destination NAT. Имате SNAT и DNAT. SOSNAT и DNAT, да? Възможно ли да използваме destination NAT, когато ни е пренапълнена наша таблица на Firewall, connection таблица, да препратим конекциите към друг? И по този начин да може някой друг, примерно, който не му е пълна, друг файлова, който не му е пълна таблица, той да обработва сега от тези. В Linux BSD не, по просто причина, че това е една и съща таблица. Контрака е един и той е и за NAT, и за connection-ите, за всички останали connection-и. Така че... А между рутер или нещо, ако има предмет вътре на друго устройство, което... Ако има устройство, което имплементира NAT-а си в отделна таблица, да, може да го използва, за да натнеш навън. Интересното нещо е, че може да натнеш... И в Linux може да направиш това нещо, защото Routing Engine на kernel може да прави NAT. Отделно от файлово. И може да добавиш някакви рулове, които да бъдат само Routing Engine да направи NAT допълнително. Като стигнеш до там. Обаче преди това най-вероятно ще си намерят с файл. Може да стане, но ще бъде много трики. По-вероятното нещо да направиш е да си направиш един редиректор, който да няма нужда от connection tracking, който да бъде в момента, в който ти пристигне един пакет, да го редиректваш към друга дестинация и дестинацията другата да ти отговаря. Така обикновено се правят load balancer-ите. Правиш си един IP table server, който му добавяш 4-5 IP-та и той на round robin принцип си редиректва пакета за към един от 4-те сървъра отзаде. И така по-голям шанс, всъщност повече таблици имаме и по-добре. Ти нямаш таблица за това нещо. То е само статичен друг. Не, въпросът ми е, че по този начин, дори да има stateful firewall-ите, може да се разпределят на 4-5 сървъра, да, да избържат. Да. Така, имате... това са ни basic NAT-овете, SOSI Designation NAT-а, като... имате network адрес port translation, който казвате е то port, това е IP. И съответно това прави двете посоки NAT-а, което ви е също bidirectional NAT-а. Имате, може да кажете, едно IP, цялото не е, само портовете му за определен протокол, а цялото IP се намира на Ethereum машина. Съответно всичкият трафик, който стига до това IP, реално директно се пренаписва destination на IP-то на другата, към другата машина и нищо не остава на тази машина, през която ще мине. Това е full NAT, някакво го нарича. Така, когато сте с повече от един доставчик, разбирате, имате един IP адрес 8216 нещо, коси от фирма А. И после имате друг адрес, който ви е 4912 от фирма Б. Това означава, че сте multi-hold, поради простата причина, че имате два доставчика. Сега, тогава NAT е много неприятно нещо, поради простата причина, че вие трябва да така си направите NAT рутинга, че когато един пакет ми е пристигнал през фирма А, да излиза на интерфейса ви за фирма А, а когато е пристигнал през фирма Б, да излиза на интерфейса ви за фирма Б. Поради простата причина, че ниските там, където SOS IP-то ви беше 8216, да излизате с SOS IP 46 нещо. Поради простата причина, че вие в момента правите IP spoofing, в момента, в който се потребва да правите това нещо. На практика, е напълно възможно, ако ISPR не ви филтрира, не ви прави Spoof Protection, да ви излезе пакета от там, да го получите през ISPBN резултата. Обаче важното нещо е, че ако използвате телефония в една такава ситуация, няма да ви бъдат equal пътищата и ще бъдат много unequal пътищата ви, когато направите това нещо. Защото и в другия случай, когато на цялата за нова ISP, пак не ви се гарантира тикова пътища, ама поне ще бъдат с еднакви забавения винаги пакетите. Близки. Така, ето го как изглежда нашия NAT. Имаме си IP адрес, само да бъде какво кой NAT е този. Всичко е само с локално адреса. Не, 192.76, не
168. Окей, добре. Значи вътрешна мрежа от ляво и вътрешна мрежа от дясно. Така. Това, което имате е рутер тук, рутер от другата страна и имате получен IP адрес 198.76.29.7. Това е факт. Да, това ми е адресът тук, който имате. Дестинацията от другата страна има публичен адрес, който ни е 198.76.28.4. Така, виждаме, че тия адреси са от различни мрежи, т.е. това минава през някакви рутери, където имат доста различни мрежи. Вътрешната мрежа е тук, така, имаме 10.33.96.5. Това нещо изпраща едно пакетче, където IP адреса му, IP header гледаме само тук, SOTS адрес е неговият адрес, 10.33.96.5. Дестинацията ни е към този рутер от другата страна, 198.76.28.4. Не, това не е IP. Пакетчето излиза от тук, обаче рутера има над и презаписва SOTS адреса с собствения си адрес, който е този 76.29.7. Изпращаме пакета към интернет, не сме пипнали изобщо дестинацията, тя остава еднаква. Изпращаме пакета през интернет, минава през някакъв интернет и стига до другия рутер от другата страна. От другата страна важно ние искаме да интегрираме на машина вътре в мрежата, а не на рутера. Съответно там правим destination. И това, което правим, това бих го нарекал фонрад. Тук, защото нямаме подове, source под, destination под, такива неща нямаме. И цялото IP отива към някаква машина тук. Съответно, source ни е това IP, което ни беше IP-то на рутера от сайта. След което виждаме, че destination IP-то е това, което е нашето на рутера. И има някакъв loop, който казва, когато destination IP-то ни е това нещо, ние да го пренаписваме това IP на 10.81.13.25, което е IP-то на нашата машина вътре. В единия случай тук сме подменили source, затова това го наричаме source NAT. В този случай ние сме подменили destination, затова това го наричаме destination NAT. Така, тъй като нямаме source, destination portове протокол отгоре, това може да го наречете също full source NAT, full destination NAT, защото е цялото IP. Така, другото по-интересно нещо, което се случва много по-често е, че в вашата мрежа се раздават някакви IP-та, 10.00 нещо си. Всички тия IP-та обаче застават зад едно IP, което има нашия рутер, едно публично IP. И публичното IP на нашия рутер е 138.76.28.4. Това е публичното IP, тъй като е така на интерфейса на нашия рутер. 10.00.10 е тази машина, ето е така. Иска да изпрати пакет, да се вържи към Destination Port 22, SSH, към това IP 138.76.29.7. Виждаме, че това не е IP-то на рутера, съответно това ще се излезе към интернет. Не е така. Това, което се вижда обаче, е, че SOTS порта ни на 10.00.10 е бил 3017. SOTS порта на TCP протокол. В случая тук правим SOTS NAT, и на рутера този порт 3017 вече е бил използван за нещо. По тази причина рутера е избрал друг свободен порт. В случая този порт е бил 1024. И изпраща пакета от там. При което имаме следващата стъпка, когато дестинатът ни се връща този пакет и той ни се връща с SOTS 297, е това, което сме изпратили тук. И дестинация 284, това, което е бил SOTS IP адреса на рутера. С SOTS Port 22, този към който сме се обърнали, сервис SSH, и ни се връща с Destination Port. Тук Destination Port, не, тук са объркани тия двете. Да. Destination Port на 1024, не спадат, съм правил явно пърсва. Тега, Destination Port на 1024, а SOTS Port на 22. От сервиса ни се връща към Destination Port 1024, то от който сме излезли. При което е това тук, което се случва е, че след рутера на нас ми се променя дестинацията на 10.00.10. Destination port ни вече се променя от SOTS port 1024 на Destination port 3017 и SOTS port се остава това на сервиса. Така нашия application получава валиден TCP пакет, просто са подменени SOTS Destination IP-та, SOTS
IP и source port, за да може това да се случи. И на обратно, като се върне, ние пак померяме source, не source, а destination да се връща. На обратно не е нужно да правим DNAT, за да се случи това нещо, защото когато излязва пакета в нашата Network Address Translation таблица или Connection Tracking таблица, е записано това нещо и се знае, че като се върне пакетчето, се мачва по тази таблица и ако имаме валиден ред, ще направим обратното автоматично. Разбирате? Така. Destination NATA. Идеята тук е подобна на SNATA, само че отвънка към интернет, към наша машина вътре в мрежата. 124.12.12.5. Искаме да се вържим към него. Обаче, това IP е за под 80 на това IP, искаме да се вържим на 10.0.0.4. А за... какво съм мислил тук, извинете. Добре, връщаме се на този слайд. Правим connection към това IP. Това нещо ни се форвардва през нашия 10.0.0.1 интерфейс към 10.0.0.4 сървъра на порт 80. Когато правим destination port NAT, само е тоя порт сме NAT. Ако искаме да направим full NAT, т.е. за всички портове, като идва трафика, само ние ще му форвардваме към този сървър. Това е destination NAT. Сега, ако погледнете Wikipedia, тези картинки са от Wikipedia, ще видите доста неясен Network Address Translation, защото имате следното нещо. Port Restricted NAT. Това е за един определен порт, изпращаме през NAT таблицата, преописваме дестинацията към определен сървър. И този сървър вече изпраща към интернет нашия трафик. Имате Symmetric NAT, който вие изпращаме към един порт всичко, към един сървър, към друг порт, към друг сървър. Грешка симетрика е първия отива към първия сървър, втория отива към втория сървър. Имате PNAT и така нататък. Моя съджещен е да не гледате картинките от Википедия, защото много се объркате и може да не ви стане ясно какво е NAT изобщо после. Понеже ви казвате, че всичките 10 IP адреси, 10 съответно хоста, те имат един публик IP, а не е много сериозен проблем, ако не е малко по-голяма мрежата и ако един от тях примерно сплухи навън, това означава, че може да бъде, в смисъл, примерно един от тях прави магари и съответно могат да забърнят достъп до някой сервер на публичния адрес. Да, може да. В повечето офиси в България зависи от едно IP. И да, можете да направите това нещо, да спрете интернета на офиса, закъм на някъде, без никакъв проблем или да напълните контакт таблицата на рутера си. Само че това имате преди, че много бързо ще ви хвана, защото като напълните рутинг таблицата, контакт таблицата, това, което ще се случи, че админът ще бъде повикан, той ще се логне на тази машина, ще види, че е пълна контакт таблицата и в нея ще пише основно вашия IP адрес. Ако вие спуфите на някой друг колега, ще ви е негови. Само го споменавам. Така, други въпроси? По принцип има едно нещо, което се нарича Carrier Grade NAT. И тогава на рутера отгоре няма един IP адрес, а има някакъв префикс. Тоя префикс е примерно, да кажем, след 24 адреса да имате. Тогава за всеки един connection се избира първия IP адрес, най-малко connection. Тоест, освен source порта, който избирате, имате и port IP адреси, които правят това нещо. Обикновено това нещо се прави на отделни физически устройства. Почти не съм виждал някой да го прави на Linux BSD, въпреки че в България има такива хора. В чужбина това изобщо не е популярно. Тоест, в чужбина отиват хората при големите фирми и си избирате този девайс за толкова хиляди милиони и какво си. И си го купуват, си го слагат от тъй и го настроят с този пулт адреси. При нас ние, защото се циганим, си правим всичко с Linux BSD и Carrier Grade NAT съм виждал.
Обаче, тъй като е по-сложен за сета, повече хора не го правят. Е, за по-лесно се разцепват мрежата и казват, ей, тия адреси за през този IP адрес, тия през следващия, така, ръчно е настроено и то не се пипа и то работи. Факт е, че работи и така. Няма нужда динамично да се избира всеки път. Други въпроси? Така, NAT-а много често се смята за security feature. Поради простата причина, че във вашата мрежа вътре сте с IP-та 10.0.0 нещо си и те в интернет няма да бъдат адаптирани и се очаква от интернет да не може да получите трафик към 10.0.0 или кое си IP, се оказва, че тия машини реално са филтрирани от интернет. Нищо може да ги достъпи, освен ако те не са си го поискали. Не е така. Или ако нямате Destination NAT към тази машина. Ако нямате DNAT, реално не може да ги достъпи. С изключение на момента, когато използваме Strict Routing на IP, Strict Source Routing, или Hop by Hop Header на IPv6, не, IPv4 Strict Routing, Hop by Hop Routing Header, Routing Header на IPv6 вътре. Не, ако използваме това, тогава това, което ще направи, вие може да кажете, дестинацията ми е 10.0.0.10. Само че искам първо да мине през този рутер, който това ме е публичното IP, знам, че това ми е IP-то на офиса и пакета ще стигне така. След което тази машина ще ми отговори на мене към моя адрес, което вече ще има connection state, ще се появи в файла, че са ми отговорили. И тази нататък това е insured connection и вече ще си говорим и ще сме видали на знаята. Тоест, това, че имате NAT, не означава, че трябва да се направите IP филтър след това за вашата мрежа. Много от администраторите казват, да, няма значение. Не. Това е. Това ще се случи дори ако вътрешното би се върне ресет при мен. Е, не, то ако върне ресет, няма да се случи connection на тест. Виж, че вътре в офиса ти е development server. Аз ще... Колко да ти е голяма мрежа? Да следиш 22 в офиса? След 22,024 адреса. Това ще е или 192.168.0-4-3 мрежата или 10.00-10.03 мрежата или 172.16.00-192.16.30. Не са много адреси, които трябва да опитам. Ако рутерът ти SSNabled Source Routing, което видяхме дефолтна настройка по Linux и BSD. От тази нататък само трябва да си сложа Source Routing хедерите, коректните и ще стигне вътрешната ти мрежа. След това вътрешната ти мрежа трябва да изпратя 1000 пакета на не, за всяка една, общо 3000 пакета, един да му отговори за пинг. Сега ще намеря кои са машините. И след това, като намеря машините, ще направя 65 пакета за всяка една машина, да намеря отворените портове. След това се намеря портовете и вече ще правя connection и колкото си искам. Това е идеята на цялото нещо. Комбинираме всичките атаки от по-ниско ниво до момента, на който стигнем до портовете. Та, вече атакуваме как си искам. По-интересното нещо е, че във вътрешната мрежа на deployment сървъра, на development сървъра, най-вероятно SSL няма да има, защото заплотия е това вътре в офиса. И няма да е криптиран трафика там. Въобще, има много неща, които се случват в development сървърите, които са протекнати на production environment. И ако се разчита, че офиса е протекнат само с NAT, както разбрахме, това не е много добър protection. Но ако рутера не им позволява source routing, съответно вече имаме друг казус. Така. Да, следващото нещо е NAT traversal, как се случва. Това си е. Това е механизъм, който е измислен специално, за да обяснява сетъпа. И съответно има някакъв начин да го изпълнявате. Имате UPnP протокола, което е много готино нещо, само че ако го енейблнете на външната страна, което се случва на 80-90% от рутерите, а не 90, по-скоро 75-80% от Wi-Fi рутерите, едно време ги шипваха с UPnP enabled от всякъде, т.е. и от към интернет и на LAN портовете. UPnP протокола дава възможност да му кажете, аз искам да направя connection от това IP към това IP и то да едитне файлове, за да може вие да се направите това connection. Един вид може да го използвате за конфигурация на файлово си. Но е.
всичките под-мапинг по такова естона, тия неща са точно за това да си апдейтнете файлова, не естона, не. Другите ти си да може да минете зад НАТО. Защо? Какво означава да може да минете зад НАТО? Те стоите следния казус, искате да играете статарта. Не, нещо, което е тривиална задача. Това е една стара карта, казва, не искам да играете. Не. Логин, не знам, почва да си играем батълнет. Не е толкова тривиална работа. Той просто пречува, че стара карта се ползва UDP за гейминга и TCP за connection state, за да се логните, да се не менюта и така нататък, видите новини. TCP-то ще си мине от вашия компютър към интернет без никакъв проблем. Обаче, UDP трафика за играта, когато започнете да изпращате трафик, няма да минава на обратно. Тоест, излиза от вас, обаче не знаете от кой път точно ще ви дойде от другата страна. Тук говоря за StarCraft 1, не, не се бъркайте, StarCraft 2 е направен с под върса вътре. Така че там няма този проблем. Но StarCraft 1, вие реално трябва да си фолвате няколко порта, 63100 беше 6310 или нещо такова. Трябва фолвате към вашата машина вътре в мрежата, която иска да играе StarCraft, ако искате да играете батълнет. Съответно, за да не се случва това нещо, или вие първоначално започвате connection-а, т.е. StarCraft ви трябва да изпрати UDP пакета към серверите на Blizzard и те да ви върнат пакетче, така че в NAD-а да се появи connection state, който се гледа, или трябва да се използва нещо друго, примерно UPnP, и да изпратите един UPnP пакет, който е broadcast пакет в вашата мрежа. UPnP девайса е девайса ви, wireless-а ви. Да го види този пакет и да каже, аз трябва да отворя от е това IP, което ми е моята машина с StarCraft-а, т.е. към това IP, от IP, всички IP-та в момента, от интернет, защото го знаем от къде трябва точно, да, на този под всичкият трафик да отиде към тази машина. И вие можете да конфигурирате както ще искате така тази машина. S-Tuna е отделно софтуерче, което си използвате като тип прокси, за да може да кажете то тунел, да може да направите да изпращате на неговия вътрешен порт трафика и той да те написва просто портовете, така че не изглежда трафика, че излиза от един и същ порт. S-Tuna обикновено се използва от VoIP нещата, там S-Tuna support, където просто трябва да тръвърснете NAT-а, да излезете от пресовата, през фолс NAT-а и като се върне пакета, това да отиде към application-а и да сте сигурни, че NAT-а ще има connection за connection entry в connection таблицата си за това, което имате. Някакви въпроси тук? Значи с UPnP може цено да направим така, че да преконфигурираме фаерволът. С UPnP точно това може да направите, да. Това му е идеята. Цялата идея е да улесни настройките вътре на девайси, които нямат достъп до фаерволът. Еми, добре, аз това не значи, че да има фаерволът, няма фаерволът, сега аз мога да си префигурирам така, че... Ако си пуснеш UPnP-то на публичния интерфейс, да. Другото интересно нещо е, че ако фирмата ви депендва на, как да го кажем, проприетари или Wi-Fi устройство, което има enabled от UPnP за вътрешната ви мрежа, това означава, че на вас не ви пука дали се познавате с администратора на мрежата, защото с едно пакетче в мрежата може да си отворите каквото си пожелаете или да затворите каквото си пожелаете. И много интересното нещо е, че освен ако администратора не е пипнал допълнително нещо по Wi-Fi ви или там рутерчето, което има UPnP, UPnP-то не логва на девайса, което е просто причина, че ще бъдат много пакети. И ако не логвате на външно устройство, да кажем след 1000 ентрита, няма да се знае, нали, че вие сте изпращали пакети. Няма да знаете защо го има този рул в файлово, така да го кажем. Затова е много неприятно да използвате proprietary девайси, на които не знаете какви протоколи работят в момента. Трябва да ходите да проверяте наистина какво правят те. И примерно аз това, което правя, като като вземем такъв девайс, директно го линквам на лаптопа и си пускам на интерфейса TCP dump.
Лъпвам се интерфейса, пускам ти спидъм, гледам какво прави. След това се логвам на девайса, пак гледам какво прави. Не? До момента, в който той девайс горе-долу знае какво прави, той не отива в реална мрежа, която аз ползвам. Нито офисна, нито домашна. Други въпроси? Ми и файловете успяхме да свършим, което е много добре. Аз на НАТО обикновено имам повече въпроси, изненадан съм. Така че, тъй като имаме още 10 минути, направо ще почвам с тунелите. Така, има разлика между тунели и VPN-и и затова по-друго на това нещо ще наблегна. Тунел е начин на енкапсулация на данни. Разбирайте, върху IP да носим IPv6, може да го наречем тунел. Върху IP да носим какъвто и да е друг протокол, освен стандартния тип TCP и UDP, можем да ги наречем тунели, т.е. грешка. Ако върху IP носим отново IPv4 или IPv6, това не е тунел. Ако използваме VPN, това е малко по-различно, защото енкриптваме трафика. Двете неща малко се бъркат и сега ще ги разгледаме тия неща, как изглеждат точно. Енкапсулацията тук е това, което сме написали. Тази енкапсулация може би трябва да махнем като термин, а е просто носене на трафика. Ако го носим върху друг протокол, може да бъде същия, но просто не е. Ако имаме IP пакет, обаче не го носим директно върху Ethernet, или имаме Ethernet пакет, който го носим върху IP, т.е. имаме Ethernet, IP, Ethernet. Това е напълно валиден казус. PPP over Ethernet. Да, PPP over Ethernet не е така. Имате Ethernet over IP, имате с Ting, съответно да, става. И Ethernet over IP имате с OpenVPN. Така, когато тунелирате, обикновено имате два варианта. Да правите тунел от една машина към друга машина. Само две машини да свържете. Имате друг вариант, в който правите от една машина към някаква мрежа, т.е. искате да достъпите 192.168.0.0.24 някъде. Обаче вие се намирате в интернет кафе някакво, където локал адреса ви е 10.0.0.12. Правите си едно тунелче, тук през вашата рутер към вашата мрежа. Ако е настроен на рутера от този IP адрес, от който излизате от кафета, да може да се вързвате към вътрешната мрежа, рутера ще пренаписва тези адреси. Ще ги рутира. Така, тунелите ви, последното нещо са сайт-то-сайт, т.е. един офис в София, един офис във Варна, искате да връщате двете мрежи, това, което правите е просто да направите един тунел между тях и да кажете, окей, тая мрежа 192.168.0.0.24 се намира във Варна, а тази мрежа 192.168.1.0.24 се намира в София. И рутера ви, като дойде някакъв пакет 192.168.0.0, като сте в София, ще прати пакета към 192.168.0.0, към адреса на рутера в Варна и Варна просто ще махне IP хедера, който е получил и ще вземе този, който е отгоре другия, който е бил двата на вашата вътрешна мрежа. И така, важното нещо, което се случва е, че просто имате един допълнителен IP хедер, отгоре върху вашия IP хедер. Разбирате? Така, сега, когато имате криптиране, обикновено потребителя, който получава страната на потребителя, страната, която получава пакета, трябва да го отвори, да го разкриптира и вътре вече се намира декриптираната информация с IP хедера, който е бил от вътрешната мрежа. Тогава това нещо се случва. Повечето тунели, чисти тунели, като GRED тунел, като IP-IP тунел, като IPv6 over IP или IPv4 over IPv6 са некриптирани тунели. Това е само един rule, който казва, като пристигне за този IP адрес пакет, махни IP header и ми направи каквото има вътре като IP, нов пакет и го ротирай него. Това е този rule. Когато са некриптирани пакетите, задължително ви трябва някакъв user space software, с изключение на IPsec, когато това се случва в кърнал, който взима пакета, разкриптира го и вади го там
следващия IP пакет, който трябва да се адаптира в мрежата. Така, имате VPN и тунели, които работят в Layer 2 и в Layer 3. Имате тунели, които могат да носят Layer 2, Layer 3 и по-водни слоеве. Тоест, това, което може да направите е да си вържете Ethernet-а от Пловдив с Ethernet-а в Варна, без абсолютно никакъв проблем, с един VPN. Когато ви трябва да си проверите мрежата, имате два малки офиса, един в Пловдив, един в Варна, искате да ги вържете, т.е. Broadcast Domain 192.168.0.0/24, да го имате и на двете места и той да работи, можете да си направите Layer 2 тунел между двете места, при което бродкастите ще бъдат бродкастани през тунела към другия офис и обратно. Това улеснява някои неща. Само че ако си направите прекалено голям бродкаст домейна, то VPN ще хвърля много бродкасти през интернет. Затова повече хора да правят Layer 3 тунели, където вече базирате разпределението на Routing Decision и тая мрежа минава през онния рутер, тая мрежа минава през този рутер и така. Така, най-често нещо, за което се ползват тунелите, са да си пуснете трафик върху публичната мрежа от едно място до друго място. Тоест да си вържете, примерно, телефона към офиса. Това не го правите с криптирани тунели. Това го правите с криптирани тунели. VPN. Много се използва за миграция на данни върху различните IP от V6 към V4 и от V4 към V6. Тоест, ако нямате директна IPv6 свързаност, а имате само IPv4, това, което може да направите е да си дотите на tunnelblocker.net, това са Hurricane Electric, и да си вземете IPv6 тунел от тях. Това, което те ще дадат е IPv4 адрес, на който вие трябва да се вържете, към който вие трябва да си изпращате пакети, и ще ще ви дадат IPv6 мрежа, която вие трябва да се настроите на вашата машина. Вие ще изпращате IPv6 пакети към този IPv4 адрес, които ще бъдат IPv6 хедъри върху IPv4 хедъри. Когато този пакет стигне до Hurricane Electric, на tunnelblocker.net, те ще махнат IPv4 хедъра и тъй като те си имат собствени IPv6 адреси вече, ще вземат ваша IPv6 хедър и ще го пуснат към интернет, на където вие сте казали, че трябва да отиде. Това е за миграцията, когато вие нямате IPv6. Представете си обратната ситуация. Вашата машина има само IPv6. Стига пакета до един рутер, който има IPv6 и IPv4. Дестинацията, която трябва да достигнете е зад нещо, което е в интернет през IPv4. Това, което прави рутер е, имате тунелче към другата дестинация, праща, създава IPv4 пакет, слага вашия IPv6 пакет вътре, изпраща го нататък. От другата страна рутера взима този IPv4 пакет, маха IPv4 хедъра, остава IPv6 хедъра и на данните и изпраща в мрежата. Това е IPv6 over IPv4 тунел. Понякога, ако знаете, че рутингът ви е по-изгоден през даден линк, обаче хоповете са ви повече, ако искате да ги намалите, може да правите тунел. И така през тунела ще имате директно тази връзка, независимо че минавате през петълта надолу. Рутинг хак. Много често също се използват и представете си, че мигрирате един сайт от една машина на друга машина. Това, което правите, това е IP, за което ви е сайта. Искате да го сложите на другата машина, обаче не можете поради една или друга причина. И отивате и сменяте DNS. Което е хубаво, обаче DNS отнема време, някои път дни да се апдейтне във всеки един клиент. Съответно, това, което правите е едно тунелче за към новото IP, на първата машина с старото IP и всичко, което идва на старото IP, го зашивате към новото IP и готово. Можете да го направите и с DNAT реално, да. Как избираме хоповете с тунелче? В смисъл, той дава директната връзка между двете? Да. Okay. Тунела винаги има две точки, той не може да има повече от две точки. Тунела може да връзва две мрежи, но самият тунел си го представете просто като една тръба. Тя има два входа. Поглеждате от една стена, поглеждате от другата стена, това е. Така, тагинг. Сега, тунели, някои хора наричат тунели и виланите. Защото реално
вие отделяте, сегментирате мрежите, може да направите две машини да бъдат напълно отделени от всички страни и да имат само те връзка. Точно и за тях изглежда като отделна тръба. Затова е тунел. Много интересни неща са, че освен вилайните, има неща като MPLS Routing Tagове, което също някои хора наричат тунели. Последното нещо, което също съм чувал да се използва за тунел е да маркирате IP трафика, слагате допълнителна IP опция, която е марка, и да казвате с тая марка тия пакети се монтират към тая машина само, с другата към другата машина. Е това нещо някои хора го наричат тунелиране, защото реално насочвате трафика само към едно място. Същото нещо важи и за колоса, приоритизирането на трафика и това маркиране, което правите, реално е, за да можете обикновено или да разграничавате клиентите, или да разграничавате видовете трафик. Така. VPN. Идеята е да имате виртуален, не физически интерфейс за към мрежата, т.е. нямате нова LAN карта, която сте сложили на машината, и се появява просто нов интерфейс. Този интерфейс вече през него, вие казвате, ще имам достъп до тази нова инфраструктура, до тази инфраструктура, да кажем, офиса. Само да видим как сме за времето. Добре, минаваме този слайд и ви пускам. VPN има важната част, private. Трябва да гарантира криптиране на трафика, съответно конфиденциалност, да имате някаква върху данните, които да давате, да имате някакъв контрол на достъпа, не всеки да може да праща от интернет, а просто вие да контролирате с юзернейм, с парола, с сертификати и с two-factor authentication, с който си искате да контролирате кой има достъп, да гарантирате, че тази информация дошла до точно този клиент и е отишла към точно този сървър. Ако нямаме криптиране, за мен лично това не е VPN. Това е тунел, ако нямаме криптиране. Така, и тя да ви вързва към мрежа или хост. Така, това е VPN. И на тая нотка свършваме, следващия път ще говорим.